Като се замисля, кое е общото между всички членки на НАТО, първото, за което се сещаме, е опасността от терористични атаки. Но да видим как се опазва една нова членка на НАТО. Държавата е България, а градът? София. Това е музикалното училище Любомир Пипков в град София. Тук ежедневно пребивават стотици деца. А в съседство е сградата на Британския съвет. Всички знаем, че Англия е обект на сериозни терористични атаки. Това не ни тревожи, защото училището си има охрана, чиято заплата ежемесечно се събира от родителите на всички деца. С помощта на скрита камера ще установим възможен ли е достъпа на чужди лица в сградата на училището. Това е Блажо, той е от Сърбия, има 2 деца и живее в София. Според него не си струва да влизаме с празни ръце, затова се спряхме на този, така да се каже, обемист предмет. С работно облекло по-лесно може да се заблуди охраната, особено онази, която не си върши съвестно работата. Нали не очаквате евентуален терорист да попита портиера: извинете, къде да си оставя бомбата, че много ми тежи? В шкафа сложихме единствено това. Искрено се надявам да не ни пуснат в училището. Влязахме в двора, дано да ни спрат натам. Тук е охраната. Чуда се дали ни вижда. От тук вече ще ни види, но дали ще ни спре? Извода от нашия експеримент е тъжен. Съмненията ни се оказаха верни. Родителите дават пари за услуга, която не получават. А в сградата на музикалната гимназия Любомир Пипков в София живота и здравето на децата не са защитени. Оставяме шкафа пред директорския кабинет. Няма никой. Накрая се появи и охраната. Всички, които влизат, ето го, гледате за посетители. Ето за всички, които са влезнали, но вие влезнете от лавката. Аз мислех, че от лавката влезнете. Първо ходихте до лавката и оттам внесохте шкафа. Аз мислех, че вие зареждате лавката. Типичен пример за човек, хванат в издънка. Лъже. Не сме минавали през никаква лавка, а през парадния вход. За да го изнесете, ми дайте бележка. Тук наглостта минава всички граници. Представете ли си? Той иска бележка. Ама защо ни пуснахте с това? Аз съм пропуснал. Ами, значи този пропуск можеше да коства смъртта на 200 деца или на 500. Значи грешката е ваша. Аз ще си отида, няма проблем, ще го уволня. Не говорим за уволнение. Но шкафа няма да си го вземете, защото ще ми трябва от счетоводството бележка за изнасяне. От тук нататък се изпълнявам функциите. За да се изнесе това, трябва с бележка износна да излезе. Това, че от тук нататък ще си изпълнява функциите, не е никак зле. Но това, че съзнателно иска да присвои чужда вещ, е недопустимо. Става дума за нашия шкаф. Не стига, че не си върши работата, ми иска и да краде. Този шкаф не е ваш и ви много добре знаете. Вие сте непочтен, господине. Да използваме хванахме как не си вършите работа. Затова съм непочтен. Защото изнасяте шкафа. Не, ние го внесахме, той си е наш, ние си го разхождахме. Изчакайте да дам. Аз ви казах, грешката е, сбъркал съм. Така, като сте сбъркал, спрете да снимате, много ви моля. Като сте сбъркал. Дайте. Човекът е сбъркал, не му се сърдете. Ама защо иска да ни вземе шкафа, след като знае, че е наш? Това не го разбирам. Така както човек може сам да се изложи, никой друг не е в състояние да го направи. Наложи се да извикам полиция. Къде е инвентарния номер на шкафа? Я да видим. Чакай малко, той щупи вратата, ама няма А къде е следата от инвентарния номер? Ето, къде е? А това ли е следата? Я да видим, това е следата от инвентарния номер. Излагате много. Вие си излагате. Излагате се повече от Боже мой. Добре, замесим и полицията. Като ми трябва нещо, аз сега и за изборите, за секции, за това. Нали сте си го Да си ходим ли си шкаф? Ходим си, добре. Чие това шкаф? Техен. Както сами видяхте пред полицията, охраната призна, че шкафа е наш. Предполагам, че се чувства виновен и объркан и затова се държи неадекватно. Можеше да излезе по-достойно от ситуацията. И не забравяйте, господин бодигард, че дължите обяснения на родителите на децата, които уж охранявате. Те ви плащат заплатата. Всяко ново явление се възприема трудно. Нашествието на полски мишки, например, през лятото се възприема много трудно. А често сме свидетели и на нашествие от скакалци. Тази година ни предупреждават за нашествие от комари. Всяко едно многолюдно нашествие можем да наричаме армия. Произхода на думата армия идва от
оръжие, а въоръжен означава недобронамерен. Има обаче една нова армия, която настъпва от години в България. Едно нашествие, което не можем да унищожим с отрова чрез напръскване. Вижте. Целта на съществуване на една армия е да защитава своята родина, както и да напада чуждите родини. Да защитава своите деца и да трепе чуждите. Армията винаги има враг, с който сурово се разправя. Република България също има своята армия. Вестник Капитал обаче наскоро ни предупреждава за съществуването на още една армия у нас. Тя наистина настъпва и то застрашително. Знаете ли, че броят на административните служители надхвърля 130 000 човека, докато армията на военните наброява едва 40 000. Никак не е трудно да си представим какво би станало при един евентуален сблъсък между двете армии при тази голяма разлика в числеността. Естествено възниква и въпроса срещу какво се бори армията от чиновници и кой е нейният враг. За да получим експертно мнение по въпроса, се налага да разговаряме с офицер от военната армия. Полковник Мухтаров, не се ли притеснявате от многочисленността на армията на чиновниците? Няма ли опасност за военната българска армия? Притеснявам се, разбира се. Преди всичко се притеснявам, че българската армия е малочислена, а от това, че е многочислена е още повече, тъй като сигурността на страната зависи не от бюрокрацията, зависи от армията. А от някакво нападение отвън за сега се доказва, че няма такава опасност. А нападение от бюрокрацията не е много страшно, тъй като армията е добре подготвена и разполага с всеки средства за противодействие. Макар и по-малобройна. Да, разбира се, но тя е модерна армия. Така, представете си, нападне армията на счетоводителките. Много просто. Ще действаме с своите електронни противодействия. Намесваме се в техният софтуер, откриваме всичките им грешки, разголваме задници и представете едни счетоводителки с голи задници как ще нападат. Това направо е невъзможно. Да, не искам да си го представям това. А защо според вас армията е по-малко от чиновниците в България? Бюрокрацията е по-голяма, тъй като действа закон на Паркинсон с пълна сила. Назначават се ръководители, които не вършат работа, те назначават свои помощници, те се назначават свои помощници, така по геометричен проект разсеяли. Въпреки си се твърди, че ще имаме електронно правителство. Това е цялата смешност. Ще настъпва електрониката, компютрите, а хората се увеличават, които ги обслужват. Това е неестествено. Знаете ли, че за последните 8 години чиновниците са се увеличили с 53 000 души? За същия период населението на страната е паднало с над половин милион, а заетите извън администрацията са намалели с близо 20 000. Изводът е повече от очевиден. Войната е започнала отдавна и администрацията постепенно ни елиминира. Ако питате мен, военната армия не може да се справи с армията на чиновниците. Правителството също ги поддържа. През 2001 година Симеон Сакскобургготски реши да съкрати с 10% държавната администрация. Но вместо това тя се увеличи с близо 40% от тогава до сега. Настоящото правителство също се закани да съкращава с 10%. С колко ли ще се увеличи сега, предстои да разберем. Никой не може да победи бойците на администрацията. За да сме сигурни, че няма опасност от нападение, потърсихме някой от главният щаб, Министерството на държавната администрация. Имате ли намерение да нападате друга държава или примерно нашата военна армия? Нямаме, най-малкото по две причини. Първата е, че от историята знаем доста случаи, в които по-малки, но по-добре въоръжени, по-боеспособни и по-добре подготвени армии са побеждавали далеч превъзхожда ги противник. Но има и друго. Не сте ли забелязали, че чиновниците са винаги малко обидени? Опашката оттам. Поне така изглеждат, малко някак сърдити. Мразят ни ужасно. Да, обаче не е по-обедно време. С нещо сме предизвикали гнева им и те сега ни отмъщават. Сега с кой да говоря? По-напред. Една от тезите за причината на тяхното недоволство, според държавните анализи, е, че това се дължи на ниското заплащане и слабото технологично обезпечение. Така ли е обаче? Както виждате, чиновническата заплата с всяка година надвишава средната работна заплата за страната. Излиза, че заплащането не е проблем. Колкото до технологичното обезпечаване, оказва се, че чиновниците не само нямат недостиг на компютри, но са презадоволени. Представете ли си, около 55 000 компютърно грамотни разполагат с над 60 000 компютъра. Разбрах, че държавните служители ползват около 4 пъти повече болнични от заетите в частния сектор.
Да не би да страдат от някаква чиновническа епидемия? Потърсихме експертното мнение на психолога Цанко Цанков. Явно има някакъв проблем с администрацията и с чиновниците в България, след като ползват толкова много болнични, но в същото време са облечени в една власт, която да им дава възможността да ползват всичките привилегии и всичките права. Ако трябва да се сложи някаква диагноза на тези служители, това е невроза на властта. В крайна сметка нежеланието за работа не е ли вид мързел? Да, може да бъде и вид мързел, но може да бъде разглеждано и по друг начин, защото когато никой не иска от мен да работя, само документите искат да работя, аз може и да реша да не работя. Сега разбирам защо тяхната армия няма нито военен марш, нито знаме. Ако тях ги мързи, мене не. Затова им написахме военен марш и им ушихме бойно знаме. Щастлив е нашия молив, щастлив молив, щастлив. Чиновникът е супермен, печати бие всеки ден. Клекни пред брачното гише, носи бомбон или шише. У нас моливът е на власт, на острен пише драз и драз. А щом ти трябва документ, изчакайте един момент. Щастлив е нашият молив, щастлив молив, щастлив. Чиновникът е изморен, работи час до 2 на ден. Подвежда, гледа с поглед строг, защото знае, че е Бог жесток. Преди се страшна не звървя до бюрократ. И няма чети, няма брой, и всеки ще съдят в бой. Въпреки че написахме боен марш и ушихме знаме на чиновническата армия, не очакваме от тях да изтрият киселия израз от лицата си. Истински лъжи. А истината и лъжата, уважаеми дами и господа, са субективни понятия. Ако според Европейската комисия е истина, че в България има проблем с организираната престъпност, то за българското правителство това е лъжа. Иначе би се справила с проблема. Ако според еврокомисаря Джефри Ван Орден в България всеки един гражданин поименно може да определи босовете на подземния свят, то за вътрешно министерство или такава престъпност не съществува, или просто не им знаят имената. Но истината и лъжата, уважаеми дами и господа, са субективни понятия. Обективно е само онова, което видяхте през обектива на нашата камера днес. Цял живот гледате истински лъжи. Гледайте ни и другата седмица.